Талантлива 19-годишна художничка разпродава всяка своя изложба. Заявява, че няма аспирации към модернизма и продължава да рисува красиви натюрморти, пейзажи и портрети. Снощи в галерия Филипополис Даниела Драганова откри четвъртата си самостоятелна изложба живопис. Като ученичка в Пловдивското художествено училище Даниела Драганова представя тук първата си самостоятелна изложба. Всичко е разпродадено. Успехът я следва и при всичките й участия по конкурси, печели международни награди. От третата си самостоятелна изложба, която е и нейната дипломна работа обаче, си запазва нещо скъпо. Портрети на баба ми и на моята първа братовчетка. Рисувала съм ги с голяма любов и съм пресъздала духа на картината, носи настроението наистина на баба ми, например. И затова си ги запазих и не исках да ги продавам, за да мога, като направя още по-голяма изложба, да ги покажа. Даниела вече е студентка втора година в художествената академия. Най-много обича да рисува пейзажи. Родопите са и любими. Често намира вдъхновение и в дребните неща, които са ни спънка в ежедневието. Например тук. Платното е започнато, но вследствие на лични проблеми остава на заден план и дълго време служи за масичка. Проблемите обаче пораждат вдъхновение, картината е завършена и сега е една от любимите й. Това, което ме влече, съм го показала в картините, абстракцията изобщо не ме влече. Може би има интересни неща на художници, но не намирам нищо интересно в тях. Изложбата е реализирана с подкрепата на областния управител Иван Тотев. 3 от общо 30-те картини бяха продадени още преди официалното й откриване.